Hi, today I want to show you how to make old Bonnie's mask. Така ми се получи тази част. Вие прерисувайте тук и кабели, всичко в черно, голям кеф беше. Тук отстрани лилаво. И те тук, като изрежем маската, те трябва да ги изрежем. Вие прерисувайте. Ето, тъй ще ви покажа какво мисля. Добре, сега ще нарисувам другата част. Добре, ето това е втората част. Тя ще е ето тъй, тук тъй. Няма да снимам как я рисувам, защото чак да има смисъл не е. Вие ще прерисувате. Голям кеф имат маската на Old Bonnie. Добре. Сега това са зъбите. Вие направете около 10. Четири, пет, шест, седем, осем, девет, все ноли, 10 зъба. И ето тук тъй ще ги залепим. И от вътрешната страна още. Но първо ще ги изрежем. Добре, изрязах ги. Сега тук малко преганете. С лепило така ще сложим. И тъй трябва да се залепи доста здраво. Добре, готово, залепих. Тъй ми се получи. Доста прилича. Само още няма очи, те трябва да изрежем и зъби. Добре, сега тези ще ги изрежа тук. Добре, ето така ми се получи. Добре, сега трябва да залепя зъбите. Аз ще ви покажа пак как, като ги залепя, т.е. вие ще ги видите и добре. Добре, всъщност да ви кажа, ще ви трябва 13 зъба. По-добре ще е с 13. Всъщност сега реших да ги направя с по-малко зъби, защото без това нямам място. Добре. Сега ще нарисувам ушите и за да стане ето тук като очила. Добре, това са ушите. И това е за да стане като очила. Добре, сега ще ги изрежем.